с Россией в душе родились. Така се сложи началото на 23 ноември 2016 година между Висше училище по агробизнес и развитие на регионите и творческа мастерская на Светослав Моисеенко. Продължи и през тази година, на 20 януари в Богоявленска празнична Москва, на благотворителната станала вече традиционна Богоявленска вечер. Наш спецназ под названием РУС. В навечерието на своята 25 годишнина Висше училище по агробизнес и развитие на регионите в Пловдив стартира дългосрочна програма за обмен на добри практики с руски партньори. Инициативата е продължение на дългогодишната политика на Висшето училище да среща образованието с културата в името на духовното израстване на своите възпитаници. Когато хората на духа се срещат, те много бързо влизат в контакт, много бързо намират приятелския тон и темите им вървят леко. Светослав Моисеенко е една знакова личност в културата на Москва и на цяла Русия. Като един духовен деец, като един писател, поет, певец, композитор, публицист. Една личност, която създава творческа мастерская имени Светослава Моисеенко и което е вдъхновяващо и за нас самите. Мы сумели объединить лучших деятелей культуры, искусства, певцов, композиторов, поэтов, писателей, журналистов, публицистов. И совместными усилиями, наверное, делаем самое правильное дело. Даем возможность талантливой молодежи получить ту огранку, которую заслуживает каждый бриллиант, каждая жемчужина. Мы даем возможность выступить на одной сцене молодым исполнителям рядом с мэтрами, получить от них тот творческий импульс, который так необходим любому начинающему человеку, вышедшему, может быть, не в первый раз на сцену, но в первый раз получившему возможность нести свою энергетику людям и дарить что-то большее, чем просто стихи, чем просто песни, дарить свою жизнь, свою любовь, свое понимание будущего, свое счастье, делиться этими эмоциями. Пустой молве без лишних слов мы сохраним нашу любовь, я так хочу, и будет так, и в небе яркая звезда горит, как вечный знак. Моя любовь живет, моя душа поет, ночью и днем, только с тобой вдвоем. Just give me a reason, just a little reason, just a second when I'm broken to bed, and we can learn to love again. И във Висше училище по агробизнес и развитие на регионите и в творческа мастерская Светослав Моисеенко споделят разбирането, че в 21 век само образование не стига. Трябва и възпитание, и култура. И на двете места са съгласни, че питането на Достоевски какво ще направим с човека един час след като го нахраним е все така актуално и в нашия 21 век. Самият ректор професор Димитър Димитров пише стихове, епиграми, детска поезия, рисува карикатури и шаржове, подпомага развитието на изкуството в Пловдив, за което в Москва получи Пушкиновата награда за слово. И по решению Академии российской словесности профессору Димитрову вручается медаль «Ревнителю просвещения», знаменитая Пушкинская медаль. Ваши аплодисменты, друзья! Профессор, мои поздравления! И още една награда в Москва. За журналистика на Людмила Сугарева. Знаменитая болгарская журналистка, радиоведущая, голос которой знаком всей Болгарии, Людмила Сугарева. Във Висше училище по агробизнес и развитие на регионите са разбрали, че установяването на нови връзки извеждат от коловозите на вече видяното и изреченото, обогатяват хоризонта, правят полета на младостта заразителен. Както и философията на творческа мастерская на Светослав Моисеенко, че само допира до изкуството, живота чрез изкуство придава истински вкус на живот.
Затова в своята 25 годишнина към традицията на Висше училище по агробизнес и развитие на регионите да среща своите възпитаници с значимите творци на България, се прибавя и среща с високото руско изкуство. Както казва мъдрецът, ако искате да създадете рози, бъдете земя. Пожелания: будьте искренними в своих чувствах. Если хочется творить, творите. Не слушайте никого. Не смотрите на запреты. Не думайте об ограничениях. Несите ту искру, которая в вас горит, если она горит, так, как вы видите и так, как считаете нужным. Поверьте, каждое ваше действие найдет отзвук в чьем-то сердце. И у каждого из вас обязательно будет своя аудитория. Долгое лето,